названието. Казвам се Валентин Бажганев, българин. Здрасти. Да. Днес ще ви представя метода регресия на зачатието и първо да започнем какво представлява човек. Всички тук вече сте в ерата на компютрите и знаете какво представлява един компютър като асамблея. Значи първо има дънна платка, това е подсъзнанието. В тая дънна платка има абсолютно всички информации от създаването на света, на Земята до момента. Абсолютно всичко. Аз съм стигал до някаква информация, всичко, което съм попитал, ми е казвано. Начинът е да се научите, който има желание, защото то се явява това в процеса на израстване на личността. Всеки може да получава отговор на тия въпроси и да четете този род информация. Значи няма едни, които са привилегировани, които могат да го правят, и други, които не могат да го правят. Обаче всеки ползва този род информация в зависимост от ролята, която идва да изиграе на Земята. Значи, разбрахте, харддиска е подсъзнанието. След това имаме оперативна памет, това е съзнанието, и процесора, това е най-важното нещо, тактовата частота на мозъка. Мозъка прави връзка и разпределя енергията в тялото. Знаете ли някой с каква част, какъв процент от мозъка работи в момента? 3%. Точно така, 3 до 5, 6, 7% някъде там. Да. Обаче в действителност не е така. Ако кажа 3%, значи ние работим с 6%. С 6% работят те, които не пият, които не пият алкохол, които не взимат наркотици, които не пият други хапчета, които да ги карат да спят и така нататък. Значи всичко е огледално. Това, което виждаме днес в реалния свят, през нощта, ще получим адекватна информация от подсъзнанието си. Значи всичко, което получаваме днес като информация през 5 сетива, ние го вкарваме в подсъзнанието и то реагира на сутринта ни дава импулс. И по този начин ние на другия ден ставаме с една напрегнатост, която в продължение на деня се изчиства и става вече адекватно влезни в реалността. Ние разбираме каква още информация като опит ни е необходима. И по този начин попълваме нашата същност. Това се случва до 40 години. Е казано, че човек израства в материалния свят. Заради това и в книгата, която съм издала регресия на зачатието, там има 7 цикъла по 7 години. На 42 години свършва запознаване на личността с материалното. Значи уроците, които е трябвало да вземе в материалното, сме ги взели до 42 години. След това от 42 до 49 започва да ни се отваря 6-то сетиво. Това ми говори при нормално разпределение на нещата и събитията в живота на човека. В момента нещата са изкривени, защото при промяна на обществените отношения някои от проблемите започват да стартират много по-бързо. Както преди малко тук ви говорих, че при апликацията на по-възрастните, това да се прехвърля върху по-младите, предишно едно поколение надолу, те нямат достатъчно информация, още не са си взели уроците в материалния свят, започват да грешат повече и обществото в един момент стига голяма какафония. Значи, отварянето на 6-то сетиво, това е на жизненото поприще в средата, участвах в едно такова предаване с ние само това беше поканено. И аз тогава им казах една така народна българска поговорка. Той го няма в 5-те, ти го търсиш в 6-те. Значи, когато човек до 42 години не се е направил необходимото, за да вземе уроците си в материалния свят, след това той не може да даде духовно проявление на нещата и да синтезира това, което е направил. Значи, полуките при него са непълни. Тия хора започват да се разболяват.
Също така 100 грама алкохол, 40 дена лъжат подсъзнанието. И подсъзнанието ни дава грешна информация, вкарване в илюзии. И въобще концентратите, наркотиците, желанието на родителите да научат, да накарат децата си да приемат лъжата като начин на съществуване, нещо, което е страшно популярно в България и ние се страдаме от това нещо. Значи това е наша болест, че ние приемаме лъжата и кражбата като начин на оцеляване. Това е болестта на нашия народ. Трябва да се изцелим от него и точно това ще стане с идването на повече деца индиго, аутисти и такива, които са с отворени канали и правят директна връзка на подсъзнателни нива, които ние обикновените сме лишени от тези връзки. Значи човек вижда това, което търси. Само това, което търси. Останалото казва, че буклук, лъжа и т.н. Чува само това, което иска да чуе. Тук преди малко стана на въпрос за гадателките. Значи в книгата си съм написал една сентенция, че се лъже само той, който иска да бъде излъган. Който не знае, всички го лъжат. А който не може, всички му пречат. Така че натрупването на информация в един момент натрупването на информация и обнародването на тази информация дава възможност на младите да се ориентират много по-бързо. Така. Обаче, какво става с старите? Преработвайки информациите, където те са взели, те държат живо едно познание и по този начин освобождават младите да са по-свободни в техните си действия. Те се чувстват като под чадър. Докато са живи родителите, децата имат усещането, че са отговорни пред някой и че някой ги пази. Съвсем други са нещата, когато загубим близък човек, тогава се отваря, тук стана на въпрос за дали ще е дете, дали ще е родител, няма значение. Първото ми дете аз го загубих. Не знам какво беше, аз за първ път тогава се обърнах нагоре. Защото не можах да разбера къде отива и какво се случва. След това, когато на 100 години тая година става квантовата теория. Тя е обнародвана 912 година. Значи, волново-корпускулярният начин излагане на тая теория за строежа на света дава възможност на хората да имат една представа какво се случва в микро и в макрокосмоса. Там ние започваме да съдим за процеси, за физическия свят. И не случайно инженерите са тия, които оцеляха по времето на идеологията. Имаше един момент, в който страшно много се въртяха идеологии. Постоянно изникваха нови и нови философии и нови трактовки. И оцеляха и само тия, които стъпиха на точно на тия принципи. В книгата Подсъзнание, прераждане и нива на съзнание съм започнал да спрягам едно понятие квантова психология. Трябва да ви кажа, че много малко от хората са наясно какво представлява квантовата физика. Какво представлява квантовия поглед за света. Имам един приятел, професор, с който си говорихме това, какво се случва с мен, разказвах му как пътувам, къде ходя, какви неща виждам и какви отговори получавам на въпроси и какво ми показвам. Защото на един му говорят, на друг му показват картини и трябва да намериш тяхното проявление тук на Земята. Както е казал Аугуст Бунел, интелект без изяда не е интелект. Трябва да намериш начин да пресъздадеш това, което ти се показва. Той моят приятел професор беше единственият, който остана от всички и не му обявиха за луд и просто разбираше какво се случва с мен. Обикновено, когато с програмата на човек не е натоварена, той наистина може да си позволи да работи с 3% от мозъка си. Като ви казах, че тези 3% огледално се прехвърлят през нощта, защото човек не работи само през деня. Мозъка работи 24 часа. Мозъка работи дори когато го тровим с алкохол, само че вече му се измества
центъра на равновесието и ни представи иллюзионни представи за света, там ни обърква, чувстваме се неадекватни на другия ден и въобще еуфорията, тая, която получаваме за няколко часа, въобще не си струва объркването, което после плащаме с него. По същия начин, наркотици и други вещества, които ни опойват и които тровят тялото, също изместват баланса на енергията. Балансът е между съзнание и подсъзнание или между ден и нощ. Написал съм го като цикъл там. Така са направени нещата. Програмата, по която ние се движим, казвам, всеки един от нас е подвластен на тая програма. Тя просто е по-популярна от Windows, защото е разпространена във всеки един от нас. Няма значение на къде се намираме на Земята. В тази програма е включено типовете енергии и типовете задачи, които да получаваме в различните етапи от израстването на личността по време на запознаването и с материалния свят. Значи до 42 години абсолютно всичко е заложено. Ние на кои въпроси трябва да дадем отговор, какво трябва да вземем на готово от кармата на родителите, защото ние си избираме и родителите, при които да се родим. И те се дават в зависимост от задачите, които има да изпълним в последствие в живота. Така, натрупването на тези информации си го представете като книги в една библиотека. Ако библиотеката обаче не е построена правилно, тези книги започват да се преждат. Когато човек посяга към този род знание, те идват при него като объркване, той започва да се колебае и това колебание води до депресии, до абдикиране, защото депресията е разпръскване на енергия във всички посоки. Когато не сме в състояние да получим отговор на елементарни въпроси, ние започваме да насочваме енергия към по-високи нива на вибрации. Това нещо не се разрешава с лекарства. Лекарства, които дават в този момент, отроват тялото, мозъка се затормозява и спира да изпраща импулси към тия зони. Защото започва да решава жизненно важни проблеми, почва да чисти тялото с химикалите. Значи в момента точно тече един от начините, по който ни манипулират в момента е химтрейл. Линейките, където ни пускат в небето. Точно това им е целта. Значи, натравяйки тялото, изместват част от енергиите, които... химически трасета, химически пътеки, където остават след самолетите горе. Така... Трябва да осигурим на младото поколение до 42 години да могат да стартират програмите в тях, да имат повече разнообразни пътеки, по които да могат да реализират своите си желания, с които са дошли тук, за да получат информация за света, в който се намират. Защото точно тия същите млади хора след 49 години са получава едно преструктуриране на информациите, те започват да се преподреждат, започват по духовен смисъл и същност, започват да търсят местата си и след това ние започваме да сме полезни за обществото, не само за себе си. Значи в регресия на зачатието съм описал цикли. От зачатието съм започнал, защото човешкият живот не започва от раждането. Смисъла на човешкия живот е формиран в зачатието и още в първата клетка, която се е създала, се съдържа цялата информация, която в последствие се клонира адекватно и създава броя от стволови клетки, които се разпространяват в цялото тяло.
казахме, че човек работи с 6%, но това е хората, които не са поели свръх задачи. Понякога не се случва да носим багажа на родителите си, както се случва сега на младите хора. Страшно много информации, страшно много такива примамливи предложения за навънка и за къде ли още не. Страшно много компромиси с себе си и те не могат да разберат де-факто тяхната пътека каква е. Значи от 21 до 28 години е момента, в който трябва да ходят света и да натрупат познание, да завършат, да вземат някаква диплома. Добре, поне на образование тогава да завършите, защото, как да ви кажа, един институт може и най-калпавия да е, дори идеология да е, той ви дава чувството за завършеност. Нещата трябва да се завършат. Аз нямам нищо, което да съм го започнал, да не съм го завършил. Започнах хети, започнах да се занимавам с пантоима, нещо, което страшно много ме грабна тогава, защото можеше да се говори и да казваш неща без думи. И партийният секретар няма за какво да хване. И... да. Имал съм проблеми и с партиен секретар. Тук имах състав, който имам и известни хора, които вече са в тия среди, киноиндустрията, които са идвали при мен, съм им бил даскал. След и чух моята племенница веднъж ми каза нейната учителка, поне ти казва, нашия преподавател, нашия учител в пантомима, така и така казваше за тия движения и така се правят. И се оказваме, кой е това? Това е Войчо. И това е много приятно да достигнат до тебе неща след години, които си ги казвал и виждаш, че те са намерили почва и са поникнали. Предават се вече на другото поколение. Имал съм късмета да се срещна с такива хора, които са били по-отворени на това време, да се докосна до това, което през блендата Людмила Живкова достигна в България. Имал съм проблеми с културни дейци, такива заслужили деятели, духатели на културата. Давал съм отчет пред партийните там ръководители, защо мисля по този начин и защо се постъпва по този начин. Бръснаха ми брадата, имах едно пънче тогава, защото когато аз се занимавах с пантомима, нямаше такава специалност в ВИТИС и събрах комисия. Написах сценарий, спектакъла се казваше да се събудиш на предел земята. И дойдоха 11 души комисия, 3 тук в София, Търново прави това нещо и така нататък. Имаше всякакви, имаше и от Комсомола и ВД, което казвам, какво е това, им говорите, това е сюрреализъм. За сънища и за такива неща. И искам да ви кажа, че 2002 година ме блъсна колата, но това, което съм отворил, е просто желанието ми да работя с по-голяма част от мозъка си. И просто ми бе предоставя един случай, в който физически да може да се отвори по-голяма част от мозъка. Не съм първи, няма да съм и последен. Защото в момента деца се раждат директно с отворено съзнание. И това ми дава възможност аз, като по-голям, с опита, който имам и с работата ми с хора, защото съм помогнал на много възрастни хора. Дори са се получавали тук, като имах кабинет на редута, една жена на 86 години, това като беше правил опит за самоубийство, и стига, че върнах обратно, след 2 месеца ми се обади дъщеря и каза, абе изчезна и Паркинсона, какво стана? Значи, когато се нагласят приказките между съзнание и подсъзнание и човек усети местото си и смисъла на живота си, нещата се изчистват и тия психични заболявания, за които си говорим и отклонения, изчезват. Всяко общество обаче си има талант.
Това се нарича ниво на обществено съзнание. Това е една истина, която е общо приета. Ние приемаме, обществото приема като истина, тото по-нагоре не иска да приема тая част от познанията и ги обявява като глупост, като глупост и несъществуващи. Хората обаче, които работят с тази част от познанието и в сегашния момент вече по интернет и на такива сбирки могат да намерят своите души, на времето обаче не намираха и много често свършиха в улица. Тук миналата година също имах два такива случая. Един, който доста така грамотен наш човек, беше невероятно повреден в Лудница, защото никой не е умял да му обясни какво се случва с него, начина по който чете тази информация каква е, как трябва да я възприема и как трябва да я преработва. Защото няма информация, която да ни дава подсъзнанието, ако ние не сме я поискали. Значи, то се стреми да ни помогне във всеки един момент. Подсъзнанието не може нищо, ние можем. И в зависимост от това какво го питаме и какво сме натрупали като опит и какви не само материални достижения, но какви знания имаме, на базата на това той не отговаря. Когато човек преживее катастрофа, защото много често ще чуете като оправдание, мен на областна кола, нали, удари ме тухла, падна саксия на главата и така нататък, и заради той и се случи. Какво се случва? Значи мозъка получава частично нараняване на някои места, има зона, която е като натъртена и тя не може да работи. И когато тръгне енергията минава през нея, то се боли. И тази енергия почва да търси други пътеки. И така в продължение на времето те изработва нови пътеки. Обаче след време мозъка пак възстановява функциите си, това оздравява и в един момент, разбираш, че пред тебе се е отворил не един, а не трима души след това, че работиш с възможностите и способностите на трима души. Когато ме удари колата, при мен се случи също, аз минах през черната дупка и ме бяха оградили с една жълта лента да дойдат да мерят колко метра ме удари от другата кола и какво се е случило. Обаче при мен изведнъж излязох от това състояние и все едно, че нямах нараняване, нямах нищо. Нямах нищо щупено при мен, излязох се съвсем спокойно от колата, защото ме блъсна един младеж, нямаше 18 години, с 130 км ми се наниза в тясната врата. Но след няколко дена започнаха проблеми. Аз сутринта даже се прибрах на холод. От Исул, тук живея на Герен. И започнаха, желанието ми изчезна. Към пак, че трябва да играем пантомима. Не става. Желанието ми изчезна да говоря с другите. Понеже започнах да виждам нещата, все едно, че гледаш отгоре. Всичко започва да ти става ясно. Кой така и защо така реагира, защо така говори. До тогава бях страшно претоварен. Имах фирма и Перник и тук сме и търчах като постоянно. И постоянно имаше нещо, което да ме дразни в управлението, в начина, по който реагират хората и така напред. И когато се случи това нещо, все едно, че ми спряха кадъра. Имах възможност да виждам всичко абсолютно до мозъка на костите, където казват хората. В последствие започнаха да ми се явяват лекции, на които съм бил, неща, които съм пропуснал да разбера по време на лекции, все едно, че ми ги четат за втори път. И то точно отбрани пасажи, които в последствие са ми били необходими. Аз сега си го давам като сметка, но тогава не знаехме какво се случва. Тогава си мислех, че просто нежеланието ми да участвам в борбите и битките, безмислиците на материалния свят, ми отварят спомени и аз си играя с тях. Но след това се оказа, че всичко това е една невероятна подредба, докато не се складираха необходимия брой информации, които трябваше да получа, канала не се затвори. Това продължи повече от 2 месеца. Тогава един приятел, баща му, лека му пръст,
Той беше един от първите хора в България, който е правил неврохирург, който е правил операция за шивал крак, ухо и така нататък. И който после властта изгони, защото не бил от нашите. Нито е партиен секретар бил, нищо. Но просто желанието и амбициите на някой да заеме местото на той, търсят на такова и някои нещастни се става начално. Има го и това при живите хора. Когато отидох при него, той ме погледна и ми каза: виж сега, от сега нататък живота ти ще се промени, ще стане друг. Въобще не разбрах какво ми казва. В последствие срещнах един човек, българин пак, който е обучаван от КГБ. По това време е бил наш емисар в Централна Африка, търсил е диаманти и злато. Той е свръхсензитивен, но и много така напред с материала, отличник е. Кристалография, такъв биолог. И е бил в Одеса, след това ми е разказвал неща, които просто надминават представите за това какво може човек. Той самия вика и дъжд. След това има един момент, това е много важен момент, в който човек започва, все едно, че на училище започва да подрежда всичко, което му се е случило в този свят. И да му търси местото. И ти се дава възможност, нали, това контактьорство, тази телепатия, където да можеш да влизаш в главата и да четеш записите на хората. Аз не го правя в момента, защото разбрах, че няма смисъл. Реших да направя такава програма, която дори да видиш какво става в главата на един човек и да му кажеш: ние сме тук, за да живеем живота, а не да ни се казва какво се случва и какво ще стане. Значи, ние искаме да ги преживеем тези неща. И само това, което е преживяно, това качваме като информация горе, с него се преражда. И никой няма право да се намесва в подсъзнателните нива на мозъка на човек, да прави там някакви размествания и да влага най-вече собствените си глупости. Затова съм го написал и в книгата Регресия на зачатието. Всеки, който е решил да бъде доктор, да помага на другите, няма право да ги разболява от собствените си болести. За това съм направил един критерий, който е критерий, съм покръстил за президент. Когато човек е на 45 години, не че няма и по-млади доктори, но чак на 45 години можеш да го оцениш дали може да му се довериш на този доктор. До тогава той трябва да е подвластен на някой друг, който вече е доказал, че има връзка с света. Има деца, възпитал ги, има жена, която го поддържа. Не пие, не алкохолик, не пуши цигари и не е отнесен поглед. Значи, той е човек. Ако можеш да му се довериш, защото той прави трансформация с тялото ти. Те реагират веднага през мозъка и отиват в подсъзнанието, дават нови информации. Оттам ние казваме на подсъзнанието, че имаме съвсем други възможности. Ако ни отрежат нещо, затваряме се програма. Защото лишавайки ни от част от страданията, ние не можем да стигнем до смисъла на това страдание. Защо сме го повикали? Какво сме искали да научим чрез него? Има програми, които са много по-ефикасни от това да ти отрежат апендицита или жлъчката. Просто човек трябва да се научи какъв род информация ни разчита и да разбере защо не иска тази информация. Защо не може да я преработва. Тогава ще разбере защо му се възпалява жлъчката или защо го боли черния дроб. Всичко е вързано. Всеки един орган отговаря нарушим ли си начина на мислене, ние нарушаваме неговата работа. Това са енергийни трептения, които съществуват във всеки един орган. Ако ние с мисълта си ги командваме, ако някъде има блокаж и не може да премине информацията през този орган, той почва да трои цялата система. Пълнолетието на децата е на 21 години. Това също трябва да го направим.
трябва да сме отговорни абсолютно всички за това, какво се случва с децата на улицата. Не само в къщи, не само в училище и на улицата. Просто не може безучастно да гледаме деца как се тровят, как пушат. Излезли от училището и директора им забранил да пушат пред училището. Те съвсем така демонстративно минават улицата, оттатък прескачат мантинела, не мантинела, това ограждение за пешеходците и кадетри и пушат покрай на него. Значи, само един учител трябва да излезе на стълбите на училището и да ги види всичките. Не го правят просто, защото не искат. Системата, по която се води образованието, начинът по който ни разболяват и начинът по който ни лекуват е съвсем различен от същността, която носи всеки един от нас. Но както са казали Илов и Петров, проблема на давещия е в ръцете на самия давещ. Той трябва да се оправи. Така че, ако ние не се вземем в ръце и не започнем да анализираме тия неща и не започнем да се учим, просто се затриме като нация и като народ. А точно България е черният дроб, както казва Дънов, пък аз скоро му казах на Стамен Станов, ние пък, освен че сме черният дроб, излъчката. Защото тая излъчка ражда много личности. Ражда както объркани хора и такива, които изкопват Чаплин от гроба, така и гениални хора, които създават компютъра. Значи компютър е създаден по аналогия на начина на работа на човешкия мозък. Мястото на България в света е много важно. Не случайно се водят невероятни битки и не може да ги забележите тия неща. Но когато бях в Косово и K4, почнаха да минават един през друг и виждам всяка една нация как се отнася към това кой си ти и какво правиш там, как затвориха границата за хората, а отдолу направиха байпас, през който си прекарваха стоки и как накараха децата да събудиха такива чувства в тях. Малки деца на 7-8 години, на 10 години, с една копа отиват американските войници и им пълнят копата с кока-кола и сокове, разни такива в кенчета. И след това децата отиват да ги продават. Те не плащат нищо за тях, получават ги като помощи, но след това отиват да ги продават. И по същия начин, както учителът ни излиза на стълбите, никой не ги контролира. Напротив, насъскват ги. Ако някой не иска да си плати или не иска да пие, просто върви с отверката и му пробие радиатора на камиона. Там си остава. Това е начинът, по който американците навлизат на нашите територии. От Македония се изкарваше пясък за Косово. Ами в Косово, освен каманак и филци, пясък тук го няма. Тук нарязаха половината горива в България на по 5 метра, за да може да се продадат по стандартите на косовските къщи. А там пък ние се закача с магарето покрива на къщата, дърпа го и казва, събориха ми го руснаците. Или бомба паднала, или там е какво се станало. И те отиват и му правят къщата наново. Има тарикати навсякъде, във всяко едно време. И други неща имам, които съм видял, но не мога да ги разкажа. Не са за пред много хора. Така че следващия момент, нали, след като мозъка на човек се отвори и започне да работи с по-голям процент, той почва да избира, има правото да избере какво точно ще прави на този свят. Ако си спомните, при Карповски даваха един доктор Обаев. Гледал ли бе? И той човек там за 10 лева, какво им правеше нещо, им баяше там по главите. Той също е минал през такива неща. Но понеже е неграмотен и не знае какво да пита и не знае какво да иска, той е взимал само малко, толкова. И аз толкова разбирам, толкова ще взема, толкова ще правя на хората. Значи всеки си приема
кванта енергия, защото кванта е количество енергия. Енергията носи информация. Написал съм го навсякъде. Завъртането на енергията в един оборот, тя събира информация за дадено ниво на вибрация. И всеки един от лечители, които се наричат народни лечители, аз не се наричам лечител, казвам, че съм консултант. Защото просто помагам на човек да разбере какво става в него, как да постъпи, как да подреди даден тип енергии, даден вид информация, как да задвижи даден тип енергия, как да ползва информациите, които има в себе си, как да развие, ако желая, защото всичко става по желание. Има такава дума, нали, поговорка на български: щастлив като глупак, голям като луната. Значи човек сам решава дали ще е глупак и дали ще е щастлив. Защото щастието на всяко едно ниво. И в първи клас децата могат да са щастливи, и в 11. Не само абитуриентите в училище са щастливи. И трябва обаче поетапно първи клас, втори клас, трети клас. Ако не знае някой някаква формула или задача в първи клас, не може да му слагаш ти да го караш да решава интегрално уравнение. Това правят хората, които нямат още 42 години навършени и не са завършили цикъла си. Те просто се мъчат да моделират и да вкарат щампи, на които са учили на Запад, особено тия, където са, те идват страшно надъхани тук и почват да се сърдат на третия месец, че българите били прости и не искали да разберат това, което те им говорят. Начинът, по който се отнасят към същностите, към българските граждани, не е верен. Изкривени са. Но не случайно пък те, където учат психология на Запад, идват тук и почват да се занимават с източни практики, за да балансират и да попълнят празнотите си от духовност, които западната философия просто липсва. Човека като богатство, славянската душа е много по-богата, колкото тия на Запад. Ами не мачкат, просто идват тук и искат ние да отговаряме на техните въпроси. Понеже сме малка общност и при нас нещата протичат страшно бързо. Всяка една илюзия, като я пуснеш в България, за нула време се деформира и изчезва. Ние сме много адекватни българи. Но моментът е такъв, че трябва да се вземем в ръце. Радваме, че има хора, дали на по-напреднала възраст, казах 150 години за това тялото, това измерение ни е дадено да живеем. И е много важно да ги живеем осъзнато. Значи да отговаряме на възрастовата група, в която сме. Тук съм описал, в регресия на зачатието съм описал до 49 години циклите, но те не спират. Зато и започват едни други цикли, които са много по-сложни. Такива интересни случки имам с хора в напреднала възраст и такива неща са ми разказвали. И да видиш един човек, който е на 80 години и да ти каже: аз не знаех какво е кукла. И понеже вика, видях в реката едно много интересно камънче, реших, че това е кукла. И си ляга с него всяка вечер, като си мисли, че това е кукла. И като видиш този човек в момента, какво е родил, какво е създал, какво е оставал зад себе си, поклон. Това може да се случи само в България. Обиколих и на Запад съм видял какво е, що и в Швейцария ми предлагаха да работя с тях, и Канада съдих. Защото къде на къде ще ми забраняват да отивам там и да ми искат виза и да ме вкарват някакъв си режим, като не ме знаят кой съм. Какво мога и какво знае. Осъдих ги, не отидох. Жена ми не щя да отиде и каза: аз няма да ходя там пред ние чиниите. И това го има. Човек трябва да се тежи на мястото. От изток идват учители, които в момента не могат там да намерят реализация, понеже от 1972 година насам културната революция започна да им бута сайваните там, където ги бяха направили. И тяхната информация, която държаха
защото тяхната роля, както ние сме тук черния дроб на планетата и събираме всички гадости и мръсоти и ги прекарваме през нас и изживяваме и качваме горе резултати. Така и на изток тяхната роля е да запазят жива информацията за възможностите и способностите на човешкото тяло. Но нямат такива философии общи, каквито могат да се появят в България, каквито, например, е направил учител Дъм. Макар че всяка една философия, като я вкараш в храм, става религия и веднага почват да се наместват някакви, да се търсят уютно и комфортно место и почват да изкривяват тая религия, да я налагат като доктрина, това е вече грешка, но докато е жив учителя, е живо учението. След това започва да се препродава. Не да се препродава, а да се препродава. На изток има информации за соматите, написал съм го в книгата. Знаете, Баба Ванга е казала на това руснака Молдашев. И много интересен я прочит. Тя казва, има една пещера, в която има един японец, един германец, един българин и така нататък, там са запечатани. Значи тя говори за соматите, които още по времето на Атлантида, когато е бил жив експеримента, една част от тях се прехвърлят, за да запазят генофонда. Значи, този тип материя оживява, ако всичко изчезне на Земята. Написал съм 3 приказки на края на регресия на зачатието. Точно 3 приказки затварят всичко. Значи цялата книга и всички книги, които съм написал и ще напиша, винаги са на 3 нива. Това са 3 нива на не на съзнание, ами това са 3 нива на етажа, на които съществуваме ние. И трябва да има за всеки по нещо. Битките са на всяко едно ниво, няма по-нише и по-висше ниво. В втората книжка, там където виждате червената, съм описал 5 нива на съзнание. И даже такъв семинар мисля да направя, който има желание да разбере какво се получава с линиите на прераждането, трансформациите на духа през прехода между материя и другото съществуване, което е вълна. То го има това нещо. Първият принцип на термодинамиката е, че енергията нито се създава, нито изчезва. Тя само минава от един вид в друг. Така че всеки от нас носи невероятно голямо количество енергия. Бомбата над Хирошима, която е пусната, е сметната, че в зависимост от енергийността на хората, от 9 до 14 души съдържат тая енергия, която е освободена през еда. Това си представите колко енергия носи всеки един от нас. Всяко пренапрегнато състояние насочва енергията към друга вибрация. Мозъкът е той, който кара енергията да вибрира. Аурата, това е нашето енергийно поле, да вибрира по определен начин, оттам нататък се свързваме с зони, информативни зони на съответното ниво на вибрация. Значи те не са разделени поетапно на слоеве, те са един в друг, по същия начин, както съществуват вълните на радиото, на телевизията, на GSM-ите в едно и също пространство. Само че в зависимост от нивото от вибрациите, които възприема дадения приемник, работи с различен тип вълни. Това е и регресия. Правя само след като видя, че човек се научи да мери този тип информация. Така че всеки, който ви хване за ръката и ви каже, ела сега тук ще ти каже какъв си бил предишния живот и те нататък. Внимавайте, подсъзнанието не давайте да ви бърка никой. Защото западните училища казват така, ето тук ние ще дадем да подпишеш една декларация, ще се съгласен, да направим намеса и те нататък да ти помогнем и по твое желание.
Значи, по този начин те не искат от тебе да ги освободиш от отговорност, защото ако това желание в тебе го няма, аз как ще го събудя? Ако то го няма. Значи аз мога да ти вкарам в главата иллюзия. Но по този начин, като те карат да подпишеш, че ти си съгласен, те те карат да отвориш процеп към подсъзнанието си. Така че такива декларации не подписвайте. Лезете ли с музика в транс с останали, също не го правите. Дори сега ми предстои да прави такива семинари в Варна, ще ходят преди група такива йоги. Няма вредно познание, знаете. Много по-лесно ми е да работя с човек, който се е занимавал с медитация, с някакъв вид йога или някакво друго учение. Както каза тук госпожата, истината каже ли съм, веднага се отваря. Подсъзнанието реагира веднага. То възприема на някакво ниво на вълна, възприема обекта, който стои пред тебе, това, което се казва като думи, веднага намира местото си и започва да се подрежда от етажерките на познанието и веднага преподрежда някои неща, буди спомени, събужда желание. Така че няма грешно познание. Ползваме хипноза, но... Защо споменахте за такива групови места? Ами защото се учат да ви вкарат в масови заблуди. И там даже имаше при един индианец, им викам аз, те дето идват тук, седнал при гала и почва да обяснява. Те са отива. Сега се християни, ангелчета, как такова летат и кацат по тебе и тива, не? И я дава такова само и ти я погледа на една страна и вика, какви са тия, Значи българина много невярна. И докато не пипне, докато не хване, сега да ви кажа, тия, където ви казват, сега ще ви кажа какъв си бил в предишен живот, които са абсолютни глупости. Написал съм там една глава в тази черната книжка. Даже има и формула на Питагор, който не прави тая формула не за друго, не за да видим кой колко пъти се прерага. Човек може да се превърти 100 пъти в едно и също състояние. Без да си вземе уроки, без да се извиси надолу. Тот в записите си, в скрижалите, които стигат до нас, е казал, че се е прераждал 1000 пъти, докато започнал да минава от живот в живота, без да търси смъртта. Искам да попитам, по какъв начин формулата на Питагор е свързана с прераждане? Не е свързана. Ами сега, той е хвърля пиратка. Просто е искал да възбуди, защото на това време хората, както и сега, повечето от хората работят само с това, което могат да лапнат и да не казвам нататък. Така че и тогава са искали да знаем. И са почнали да се сравняват. Ама ти, що да и можеш, пък аз не мога. Каквото и дето ти го знаеш, пък аз не мога да го знам. И затова са ги горели на плада в последствие хората, които са били с свръхсензитивни възможности. Сега, за да почнеш да работиш с живота, аз казвам да работиш, защото едно да отвориш живот. С този човек, който ви говорих, когато отворих при един ден мой предишен живот, аз отворих живот, който да ми даде отговор на проблемите, които имам в момента. И ми се даде, каза ми се. Видях случка, нещо, което ме отвори. Обаче след това беседите си с него, стана на въпрос, че то трябва века да минем през смъртта. Ти не умря. Трябва да умреш, да се родиш, за да видиш целият цикъл в твоя стане. Тика утре пак. И какво стане на другия ден пак. Майко, два живота е един след друг, аз още не знам къде съм. Това стана 7-8 месеца след катастрофата. Добре, ама как става цялата тази работа? Не сменят се вибрациите, свалят се вибрациите на мозъка. Ето тук в игресията на учението отреждам сложно една диаграма, която тук се датва за честота на мозъка, което се меря с енцефалографа. Това са нивата на съзнание. Минаването
има предвид нещо като хипноза ли е? Сега, това е като хипноза. Обаче преди това, преди да се стигне до тази хипноза, за да съм сигурен, че това като информация, където ще излезе от познанието, няма да бъде изхвърлено. Защото това са много тежки процеси, да ви кажа. Регресията няма етап работа. Това се прави 3 дена един след друг, когато човек вече е подготвен и минимум 4 часа. 4 часа и половина. Иначе няма смисъл. Аз след това вече поне 10 дена не мога да дойдеш на себе си. Защото това, което ти се отваря, е много интересно. И ти искаш просто да отвориш този свят, да преживееш някои неща. Иначе възможностите на човек преминал тези неща просто са пъти в повече от на обикновения човек. Но, как да си кажа, всичко нагоре се плаща със страдания и смъки. Човек трябва да има възможност да си го позволи това нещо. Спомен остава жив. Не да остане жив. Просто трябва да, защото както в този живот има спомени. Извикай един спомен от първи клас. На базата на материалните трансформации, които си получила в последствие, той спомен сега ще го преживееш по съвсем друг начин. Ако след 10 години, когато твоите деца попаднат в аналогична ситуация, ти пак се върнеш в този спомен, когато ти започваш първи клас, ти ще го преживееш по съвсем друг начин. По същия начин, ако отваряш живота на един човек, трябва да му оставиш вратата отворена. За да може той да влиза и да работи с още ситуации, които е създавал в други живот. И така да хване линия на преражданията, нещата са много примамливо звучат, защото възможностите стигаш до информации, които въобще не са в състояние обикновен човек да ги разбере за какво става въпрос. Има нива, които са на свръхсъзнание, които пък оттам можеш да получаваш пък информации за това какво се е получило от натрупване на информации на хора, които са излезли наскоро. Защото тук особено последните 10 месеца страшно голямо натрупване има на информация, качена горе с хората, които умират. Просто изваждат страшно много информация горе. И се променя точно там, откъдето идва зрънцето при зачатие. Не случайно всяко едно дете, заченато с един ден закъснение, е с много повече информация от предишното. Но не е номера само информацията. Номера е да работиш с тази информация. С един ден закъснение. Ами, ако днес се роди едно дете, а утре се роди другото, ще има повече информация от това, което се е родило днес. Имате много представление. Да, това съм писал в регресия на зачатието и това съм писал. Сега, там има нещо, което за младите е много важно. Във всеки етап от развитието на живота, 7-летие, в началото се явява един пик на енергия. 21 година е такъв пик. Значи, тогава се отварят много шизофрении при младите, защото се усещат, че са самостоятелни. А повечето от тях, особено когато не са получили необходимите информации от родителите си, се чувстват слаби, объркани, безпомощни в живота и получават страхове. Желанието си да се оправят, отварят зони, където не могат да работят. Тях и изпадат шизофрения. Нищо лошо. Просто това, което го отварям чрез регресия в последствие, вие сте си го отворили сами. Въпросът е тази информация, която идва отгоре, как да я подредим и как да се ползва и хората стават по-знаещи и можещи от останалите. Имам и друг въпрос. Сам на вас си прилагали сте регресия чрез хипноза? Ами да, първите две по този начин се отвори. А как може да направи човек сам? Сега, слушайте се, хипнозата няма нищо опасно. Особено тия път, които изкарват обърквания, те самите са объркани. Защото ако ти знаеш смисъла на този род информация, никога няма да си позволиш да прекрачиш границата. Разбираш ли? Той, който я прекрачва, той иска да ти покаже, че виж, аз кой съм, аз мога, аз знам, аз сега ще помогна, ще извадя. Не можеш да помогнеш. Не, вие
Вие казвате неща, които сами искате да ги правите. Аз ви казах, Кой сте? защото преди, не, аз съм работил много време. 2 дена ще бях отворен в предишен живот. И съм ги отворил по собствено Вие желание. казвате, че сам не може. Кое може? Точно ти обясних на госпожицата там, че на 21 години при този преход се получава енергия. И понеже имат страх, отварят се сами зони и не знаят как да работят с този тип информация. И вместо да дължат лекарства и да лежат на майка си и на баща си на гърба, защото точно това се случва в нашата медицина, когато някой на този период дойде при мен, естествено, когато баща му не го изкарва по средата на сеанса, аз го уча как да прогони този канал, как да ползва този тип информация и каква е като вид информация. Точно ти прави хората по-можещи и по-знаещи. Имам момче, значи тук той е стар кадър, присъства на лекциите в Диана Димитрова. Едно момче имах, което дойде при мен 10 години на 17 капчета на ден. И са такива ненормални работи, да се добре. Ние сме едно поколение, които израстваха без да имаме шизофрения, без да имаме... Как да няма? Съмислени. Кой? Ето сега да Как говорим за така? шизофрения. Как така не сте израснали в такова нещо? Аз съм Ние бяхме и израснал... в страшно време. И Какво? пак се съхраним. О, чакайте сега. Я да изчакаме, щял съм да си извади главата от пясък. Сега, майка ми беше се даваше медицинска. това, май пак се намираше начин да се Чакай, чете. Бъркате страшно, това не бъркате. Ако знаете днес се случва, няма да Значи, че го няма. Защото ще ви кажа. Да сме на 60. Ясно е, истина. Аз съм на Ние, 50 Просто не, казвам, че нещо това е много по-страшно. Това, че не го знаете, това не значи, че не е така. Сега ще ви кажа, в Бяла лудницата имаше един наркоман. И затова му казваха Сашко наркомана. Мога да ви кажа и кой е бил и кой що е тук е бил в обществото. Но тогава хората, които взимаха наркотици, се браха на пръсти. Но пък имаше един, който ми решаваше задачите само с поглед. И аз ходех с Танчо Лова. От разглед беше даскал, който имаше невероятно отворено съзнание. И го държаха там. И го викаха, когато има някакъв проблем, нещо и говореха с него да видят какво ще каже. Но в същото време го държаха там затворено. Аз съм бил дете и беше много интересно. Съжалявам, че не пазя